Здравейте! Намирам се в землището на село Горан, област Ловеч, при фирма Вълчеви 2000 ООД, Веско Вълчев. Хибридът, който е засят на това поле, е Капело, конвенционален хибрид. Изпада към групата на средно-ранните към средно-късните хибриди. Устойчив е на икономически важните болести. Замръз и се характеризира с мощния рестарт на пролет, както виждаме и тук. Сеитбата е извършена на 1 септември с посевна норма около 35-40 семена на квадратен метър. В момента имаме рекултирани растения около 25 растения на квадратен метър. На този етап не се наблюдават признаци на заболеваемост, но за сметка на това има нападения от неприятели. Централният цветонос вече е изнесен, сега ще покажа. Около 15-20 см е. Ще покажа растения от по-близо. Ето ги, които съм откъснала. Тук виждам един много добре развит корен. И здрава сърцевина. До този период имаме внесени 15 кг МПК и два пъти по 15 кан. Рапицата скоро е подхранвана лисно. Предстоят още няколко растително-защитни мероприятия. Ситуацията е много добра на това поле. Очакваме едни добри резултати в жътвена кампания. Пожелавам успех на всички фермери!